Казвам, видите малко лицето. Днеска ще направим... Сега ще играем една игра. Това са едни бойни бота, ама само да не се разсипят. Докато показвам. Така да те хапети. И сега аз ще отегля с затворени очи. Аз ще сложа на някакъв шалт. Едно шалче. И не знам какъв. Чакайте да потърся. Пускак е. Окей, нали? Такъв някакъв на Калинки. Калинков. Той е на мама, но нищо. Къде се прави? Това как се го завързала? Успях. Това. Сериозно. Сериозно. Няманта разсуба. Така ще го сложим това на очите. Но трябва да така. Но и си казвам какъв цвят е. Я да видим дали ще мога да го позная самия цвят. О май гад. Ох, максимум трудно. Тук е леко. Да, ето я. Аз завързах очите, даже не знам къде е кутията. Окей. 3, 2, 1. Почваме. Оранжев. Оставам оранжев. Да, оранжев. Познах. Бай-бай. Бай-бай, мамонке. Нищо не виждам. Защо да затварям носа? Нищо не дам. Също миш. Един също вкус. Аз казвам да лао. Чакайте, се въквам много лапа. Да, точно да лапа. Но, так, мы затворим баклажку. Приятели, или какво казвате? На бомбонката. На бомбонката. Оранжево. Да, ето толкова беше. Това са само лилаво, оранжево. Много яко. Сега да направим с шал. Така. Той е толкова голям. Така. Вухау! Като супер момиче. Супермен. Аз много обичам от супергерои. Това са така викам. Супер момиче. Аз съм супер момиче.
имаме черно, което ми се надолу. Може да го направите като пола. Това може да го сложите върху банските си. Някаква си дружичка. Така, отзаде като се събере краката. И така отстрани. Но бърко трябва да направи някак. Така. Така. Нещо друго. Защото това да е така смил. Някоя буда ще покажа. Така, трябва да направите на триъгълник. Триъгъл се подява. Така. Така. Чакайте да видим какво ще стане тяско. Тук някак трябва да го завържем отзад. Може и така. Чакай. Гледа нещо. Така. Така. И чакайте да го обърна. Така. Може да го направите начало. И всичко това беше, приятели. Довиждане. До вторник.